12 години дел од европското семејство. И граѓаните на Бугарија и експертите се убедени дека иако зголемениот животен стандард е факт, најмногу поради достапноста до европските фондови, најголемата придобивка за бугарското општество од интеграциите во Европската Унија не се однесува на подобрувањето на економските параметри, туку на правото на слободно движење и отворен пазар, конкурентност и можности за работа низ целиот континент, а тука и чувството дека нивната земја постигнала успех, а тие станале дел од една целина, од еден проект на Обединети држави, што во својата суштина ги има човековите права, слободи и солидарноста. Може би най-голямата придобивка е, че ставаме част от най-хубавото място на света. Знаете, че Европа е континент, в който има много култура, много социални придобивки. Континент, в който са запазени националните истории, т.е. национално многообразие. И континент, в който няма крайности, за разлика от много други места по света. И е хубаво да си част от това. Друг е въпросът, че самия Европейски съюз напоследък започва да изпитва все по-големи проблеми и все повече крайности почват да се появяват. Консервативно-либерално, Южна Европа, Северна Европа, център, периферия, Европа на две скорости и така нататък и така нататък. Хубаво е свободното движение, разбира се, но може би най-хубаво в българския случай бяха две неща. Едното е финансирането, европейските фондове, и другото, това, че европейските институции служат като коректив спрямо нашите институции. Когато тук има корупция, когато тук има проблеми, когато тук има липса на реформи, европейските институции бяха тези и продължават да са тези, които, така да се каже, може да ни порицаят, може да ни издърпат ушите и може да в общи линии да коригират нашите домашни политици. Еден од механизмите за влечење за уши покрај казнените политики што му се дадени на располагање на Брисел е и формирањето на механизмот за соработка и верификација, кој што се однесува на Бугарија и на Романија, поради слабостите на овие две земји во реформите на правосудството и борбата против организиран криминал и корупција. Од последниот извештај за напредокот на Бугарија од ноември минатата година, забележан е напредок на властите во спроведувањето на реформите од посочените области, па и Европската комисија и нејзиниот председател Жан-Клод Јункер се убедени дека и останатите препораки ќе бидат исполнети од страна на Бугарија до крајот на мандатот на овој состав на комисијата, за кога се планира и да престане овој мониторинг. Но Симеонов вели дека предизвици остануваат и тие ќе продолжат да бидат домашна задача за властите во Софија. За реформирање на овие области на Бугарија и се дадени пари од европските структурни и инвестициски фондови. Односно, во два програмски периоди имала пристап од 81 милион евра, за да обезбеди добри капацитети на судството и добро владење. Колку и како до крај ќе се искористат средствата, зависи од работните навики и од менталитетот. Симеонов вели дека тие и двете се менуваат со членството во ЕУ. Това няма как да не се променя, да не се подобрява, просто защото света се глобализира. България се превърна в дестинация за аутсорсинг индустрии и това формира една сравнително заможна средна класа, особено в София и големите градове. После промени се външния вид на населените места. Европейското финансиране направи така, че градовете, където живее основната част от българското население, градовете видимо се промениха. Да не говорим, че се промени много и съзнанието по някои въпроси, които иначе пренебрегваме. Примерно въпросите на природата. Оказа се, че природата в България може да бъде много надежно защитена през европейски механизми, защото някакси през Европа има повече чувствителност по тия теми, отколкото тук. И не на последно място започна да се променя въобще усещането, самочувствието на гражданите, защото когато можеш малко повече да пътуваш, когато си свързан, при това от младежките години, през програми за младежко пътуване и така нататък, започваш да разбираш, че нито ти си толкова далече от останалите, нито света вече е толкова далече. Новинарот од Канал 3 телевизија Димитар Димитров е сосема согласен дека борбата со криминалот и корупцијата се задача за бугарската власт првенствено, но и дека она што исто така продолжува да биде проблем е искористеноста на европските фондови, кои што не секогаш докрај се абсорбираат. Въпросът е колко ефективно се използва това европейско финансиране. Най-видно е в
в градовете, по отношение на благоустройство на градовете, ремонти на централни градски части. Това е по отношение на европейското финансиране. От друга страна, членството в Европейския съюз показва пред света, че една държава в рамките на Европа е стабилна и на нея може да се вярва. Това не е достатъчно, но е добре като начало. Граѓаните исто така на прво место ги ставаат европските вредности, а за економскиот стандард сериозно да се зголеми, свесни се дека потребно е време, но исто така убедени се дека токму членството во ЕУ е исклучително важно за тој процес на економско растење. Това е сложен процес и един такъв адаптивен процес на пригаждане към европейски условия изисква няколко десетилетия време според законите на икономиката, а тя е в основата и на общественото развитие, ще трябват поне 30-40 години според мене. Не е толкова лесно, още повече, че България е сравнително отскоро, само 30 години, а те са твърде малко, е в ситуация на демократични промени, на плурализъм и така нататък. Хубавото е да бъдем свободни, да приемем демокрацията, законите да са истински. Много е важно за една политика и за самия народ. Европейското съзнание и хуманистичност са прекрасни. Един писател като Цвайк можем много да вземем от културата на Европа. Аз мога да говоря за културата на Европа. Свобода на мислене и хуманистично осъзнаване на човешки добродетели. Свобода от към пътуване, свобода от към движение на пари и на стоки, защото може да се прехвърлят по другите места. Това е вече българин не може да пътува, не както беше преди. Икономическият стандарт се увеличи, когато се присъединявахме най-много всъщност. Периода преди да се присъединим. И това беше 2004, 2005, 2006, 2007 година. И освен това, самото присъединяване предполага създаване на правила, перспектива. Моят конкретен случай е, че 5 години живях в Англия. Миналата седмица се прибрах с надеждата да стартирам успешно тук. Надявам се, че членството ни в Европейския съюз отвори врати, които до тогава не бяха отворени до този момент. Бугарија стана официјално членка во Европската унија во 2007 година. Според податоците на Заводот за статистика, за помалку од 30 години земјата има изгубено речиси 2 милиони од своето население, пред се поради миграцијата, но и поради слабиот наталитет. Властите признаваат дека иселувањето е главен проблем, но според нив, иако на почетокот членството во ЕУ резултирало со зголемен број на млади што ја напуштаат земјата, денеска голем дел од нив се враќаат назад. Кога сте дел од ЕУ, имате опција да останете во земјата или да си заминете. А кога немате европска перспектива, вие воопшто не ни размислувате да останете дома, вели министерката за надворешни работи Екатерина Захариева во интервју што следува малку подоцна во оваа емисија на Агенда 35.